Това ден продължава и днес. Ще имаме възможността в детайли да влезем в прогнозата за времето, заедно с Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология. Анастасия, здравей! Имаме достатъчно време да започна от тук. И искам от теб наистина детайлната информация, защото се случва често на финала на предаването да бързаме и да даваме основната информация. Сега вече можем да влезем в детайли. Виждаме една много интересна карта зад гърба ти. Обясни ни какво виждаме на нея. Има разни динамични процеси. Има, да, динамични са процесите. Към Балканския полуостров той вече приближи, тъй като това е анимация на спътникови снимки за последните 24 часа. Фронталната система вече е съвсем близо до нашата страна. В Западна България вече е облачно, на отделни места преваля. Предстои да се заобълчи на цялата страна. Причината за това е един висок циклон и приземен плитък, но обширен циклон, който минава през Балканския полуостров. За наша радост не минава много южно и няма да са много силни валежите. Така по-през центърът на циклона ще мине през северната част от Балканите. За това ще има валежи, но няма да не очакваме проливни, прекалено интензивни валежи. Времето се разваля обаче, ако мога така да кажа накратко, през цялата следваща седмица ще има значителна облачност, на места превалявания, по-ниски температури. Сега през следващото денонощие предстои усилване на вятъра и нахлуване на студен въздух, с който температурите, особено в Западна България, доста ще се понижат. Максималните температури през утрешния ден в северо-западната част от страната ще бъдат под 20 градуса. Все още в югоизточните райони и по Черноморието ще са по-високи, до 27-28 градуса. През следващите дни обаче и там температурите ще се понижат. От неделя понеделник, до края на седмицата максималните температури и по морския бряг ще са около 21-22 градуса. С западният вятър е много вероятно и температурата на морската вода да се понижи. В останалата част от страната, през първите дни от новата седмица има повишена вероятност за стихване на вятъра в котловините в Западна България и в низините, така че в близост до водните басейни, в високите котловинни полета, в сутрешните часове ще има условия за мъгли. Ниски минимални температури в високите полета в Западна България до 5-6 градуса ще се понижават. Не е изключено да имаме и места с минимални температури около 4 градуса. По-ниски за сега не сме прогнозирали. Достатъчно ниски, за да ти кажа, Анастасия. Достатъчно ниски са, да не стават по-ниски. Добре? Да. Това ще е за кратко с ниските температури, тъй като през следващите дни ще има облачно, ще има някаква динамика в атмосферата и няма да бъде много студено. Но все пак на фона на доста горещото лято, наистина хладно време ни очаква. За първия учебен ден да акцентираме на него, тъй като вероятно той интересува най-много от вашите зрители. Абсолютно. Значителна облачност, превалявания на много места в страната, предимно слаби, предимно през втората половина от деня. Мисля, че чадрите няма да са задължителен аксесуар за децата, които тръгват на училище. Но пригответе им дрехи с дълги кръчоли, с дълги ръкави, нека имат и връхни дрешки, тъй като към 10 часа температурите в западната част от страната вероятно ще са между 10 и 15 градуса. Това са есенни температури. 10-15 градуса определено. Добре облечени. Чадъри да носят ли хората в понеделник? Да го имат ли предвид, когато тръгнат от вкъщи? През първата половина от деня валежите са по-малко вероятни. Дори да има такива, те ще бъдат слаби, така че дори и да забравят чадъра си, мисля, че не трябва да се притесняват. Разбира се, нека погледнат прогнозата в неделя вечерта, за да бъде по-актуална, тъй като до тогава има 3 дни и нещо може да се промени, процеса да забърза или да се забави или да избърза. Във втората половина на деня обаче има по-голяма вероятност за валежи, така че може би ако имат цял ден активности, е добре да не забравят и чадъра. Ще има места в страната, където изобщо няма да вали. Трудно ми е да кажа сега кои са те, но все пак малко по-малка вероятност за 16 има в югоизточната част от страната. Като цяло седмичната прогноза, след понижението в края на тази и началото на следващата седмица, бавно повишение на температурите, температури над 20 градуса максимални в по-голямата част от страната към четвъртък-петък, но вероятността за валежи остава, вятърът няма да е силен, нещо екстремно не очакваме за сега като
процес, но все пак така есенно време, вече по-скоро с есенна циркулация. Отново напомням причината за това, че през цялата следваща седмица Балканския полуостров ще бъде под влияние на висок циклон, който ще е блокиран, стабилен над южната част от Европа, блокиране от един баричен гребен над Северна Европа, където пък ще бъде по-топло и предимно слънчево. Затова пък и много мъгливо в местата, които са, за които е характерно да има мъгла. Благодаря ти много за тази прогноза, за тези детайли. Знаем какво ни чака в понеделник, в първия учебен ден. Наистина важен ден и важна информация, която даде на всички нас. Събота и неделя, студено време, връхни дрехи, вероятни превалявания. Държим връзка обаче с вас от Националния институт по метеорология и хидрология. Може и в понеделник да се чуем в ефира, за да ни разкажете какво ни чака пък през новата седмица и да стигнем може би още малко по-напред в месец септември, който вече започна. Благодаря ти, поздрави на всички, хубав петък. И уважаеми зрители, тук между другото на финала ще ви кажа, че днес имаме празник, 3 години откакто